беше ли близък с Ружа? О, ми да. Аз съм нейният пиар. Боже ми ли. <laughs> да. И каква е историята там? Изведнъж този човек изчезва, Изчезна, да, изчезна. Трябваше да се видим на едно мое парти в Лондон, на което кралицата беше изпратила поздравителен адрес. Това е моят голям българо-британски бизнес бал в Лондон. И тя трябваше да дойде като мое дама. И не се появи. Оттам никога повече не се появи. И какво обяснение, какво тълкование имаш на това събитие? А, какво са, се е случило? Нещата са толкова мащабни, че даже не мога да го предположа. А, казах насякъде: Искам да е жива и здрава заради нейното дете, заради, дори заради това, ако има да се разплати морално и материално с някакви хора да го направи. Но в крайна сметка, щом феберете, търси си в топ 10 най-търсени хора, допускаме, че този човек е извършил някакви неправди. Да не кажем свързани с стотици милиони. Говори се за 6 милиарда. 6 милиарда. Благодаря за поправката. А -а -а. Това е интересно. Имаше ли да. вложения ти в OneCoin? А, не. Това, което хората бъркат е, че аз не съм бил нен пиар, т.е. не съм бил пиар на OneCoin, а бях пиар на личността Ружа Игнатова. Т.е. аз отговарях от нейното идване в България, до нейното изчезване за нейният имидж. Т.е. никъде не е... Сега, да, споменава се, че е директор на OneCoin или там каквото е била, но аз съм правил нейната пиар за нейната личност, като личността Ружа Игнатова. Добре, усещал ли си някакви такива сигнали, че може нещо да се обърка и този човек да никога. потъне в дън земя? Не, никога. То си абсолютно голстване. Аз на... казах, как Ружа да не се появи... И всъщност се оказа, че фризьорът, който беше партньор на, на бала, тай е Хиро неговият салон, много луксозен един, се намира до клуба, в който аз правя моите събития. И а, той дойде закъснял, а, като всеки японец, много извинителен и уважителен, и каза, о, каза, имаше една българка, която трябваше да направи, и тя ме, закъ... тя ме задържа. А, викам българка ли, казвам коя е тя. А, и той показа снимката. Mm -hmm. Но тя не дойде след фризьора. Значи това е това е изчезване се случва за 150 метра. Уау. Или, просто или просто е получила някакъв сигнал, че не трябва да ходи никъде и че трябва да, да смени положението. Това е това. Е, това каква е, беше последната история? Че хванала самолет за Гърция и А, това няма как да знам. Няма как, няма как да знам. Не съм, не съм бил толкова включен в нейните... М -м -м -м. Аз ти казах, че идваше на моите събития. Аз съм е водил на, Възможно най-грандиозните събития в Лондон, не само мое. А, това е имперският бал, това е а, руският бал, тогава който се провежда. И ти ще... разказваш за, за тези неща. Разказваш в за тези неща. Книгата. Да. Разбира се, много от тях са видоизменени, за да не може да се... да има компрометирани хора или компрометирани места. Не сменяш нега. имената на някои участници. М не ги сменяме или ги премълчаваме или ги поставям в различни ситуации, така че да не могат да бъдат съпоставени. Да. Ако можеш да опишеш ружа с две-три думи, с две-три прилагателни, и хубави и лоши. Mm. Този канал съществува и се развива благодарение на нашата общност. Клуб лъв. С членството си там получаваш съдържание само за теб. Най-пикантните моменти от всяко видео. Затворена дискорд група, в която сме само будни, само интелигентни, само наши. Обменяне на знания, умения и контакти с останалите членове. Живи срещи с мен и среда, която да те дърпа нагоре. Полезни на нас самите, полезни на народа. Ела hey в Специални най-искрени благодарности за Дани, Евгений, Христо, Миро, Божо, Борката и Владо Те са нашите царлове в Клуб Лъв, имайки преди, че оказват най-сериозна подкрепа на това, което аз правя А ако искаш и ти да бъдеш част от Клуб Лъв, заповядай, така ще имаш и ексклюзивно съдържание към всяко видео Включително към разговора с Евгени Минчев Какво липсва на българския хайлайф? Uh, Няма... Всеки отива от и казва, не. Аз аз печаля, аз ще спечеля, аз ще Гласа на България, ще спеля. И то за какво да спечели, за да ти стои в кухнята, дипломата. И търсим румънски композитори да ми да. пишат песните ми. Как, как да имаме идентичност? А, ей, това е. Паметта на водата. Може да бъде съотнесено, че което ние чуваме. Остава в нас, то остава в гените. Докато водата има памет и няма как да не си това, което слушаш, да не си това, което ядеш, което мислиш. Ако има живот в теб, покажи се. явление, а, световна жена по начина на поведение, познания, а, коректна с мен, каквото се е налагало е била коректна и аз не я познавам друга светлина. Освен това мащабите, аз ти казах, те по-скоро граничаха с приятелство, отколкото с всичко останало. Тя дойде при мен а, с молба да й помогна да открия нейния салон. Тя имаше един много малък салон, за това колкото квадрат е, толкова и нейния салон. Това сигурно е 35-40 квадрата. Това е и по-малко, да. Да, и аз си помогнах да направя този салон. Фризьорски? Фризьорски салон. И тя ми каза, искам да направя колекция от козметични продукти. Мисли, казва върху име. Аз казах, няма какво да мисли върху име, ще се казват руж. От ружа. А руж на френски а, да, да. е червено. Uh, и тя беше леко наивна в началото, леко сякаш не знаеше към какво пристъпва. И след това бум-бам-бум-бам, -бум за мен беше цяла изненада, защото аз винаги свързвам ружа с малки фризерски салон. Аз от друго не се докоснах, т.е. виждах, аз направих част от организацията на откриването на руския клуб, който тя купи. Това е една импозантна сграда, в смисъл за мен. В Лондон? Не, тук в, в София, руския тя... клуб. Да. Тя е, да, той е бил нейм. Да, тя го купи. Аз направих част от организацията, отразяването, подготовка, каквото ме е помолила, съм направил. Открих и огромната къща в Созопол. Mm -hmm. Нейната яхта открих. Бях водещ, бях отразяващ, бях пиар, бях и подкрепа. Какво се прави и какво не се прави. Така я познавам аз, разбираш ли? Да. Така я да. познавам. Да, да, ето наистина то, то, това е любопитното, че някой човек за един yeah. човек ще е злодей, за друг човек ще е най- Благия Пич. Така съм написал и най-лесно е, най е да, да превърнеш един човек в злодея, не в... В добър герой. Да. Така съм го написал. Мисля, това ми е мотото на самата книга. М -м -м. Да, ти със сигурност представяш гледна точка, която е много рядка за аз тази взимам, личност. Аз взимам, да, аз даже, даже не давам мнение. Казвам какво е било, какво съм видял. Да, усмивам я приятелски, защото... Тя си имаше нейните, като например, както закъсня на този имперски бал, който, който имперски бал в Лондон. Аз съм член на комитета, на организационния комитет, който е под а, кралският почетен патронаж на внукът на крал Джордж V, принц Майкъл в Кент. И там са принцеса Катерина, принцеса Лубанов, Ростовски, леди Корин Кембъл, mm -hmm. принцеса Романова и така и така. И аз съм взел ружа като моя дама. Ружа закъснява час и 45 минути. Тряска една чанта от голяма марка. Не може да сложиш чантата на масата пред тия хора и почва да си маже масло на филията, защото вика да, гладна съм. Ма вика ми мила и си ще ми гледа така. Да, бе. Пълен газар. Пълен газар, готина, накрая стана приятел с всички, но това е. е так... никой не я е... няма те разстреля, ако закъснееш и мажеш масло, защото си гладен. Да, да. Добре, за ружа може да си говорим много, предполагам. Нека да оставим обаче разговорите на ФБР и да видим въобще как ще се развие тази м ситуация. Понеже наистина много хора наистина, са ущетени. от случая OneCoin. Както и де. Добре, Евгений, аз съм много чувствителен на, на тема български суверенитет и ми направи впечатление, че участваш в едно събитие не, не отдавна, тази есен. Пред руската църква, когато имаше импровизиран протест за изгонването на трима руски свещеника, защо беше там? Какво те подтикна да отидеш? А, аз съм самият организатор на Руският бал в България и съм в организационния комитет на двата най-големи руски бала в Лондон. Също така присъствам на бала а, в Виена, който е в Холбург-Пале, много голям. Там е над 450 души. А, казва се, че този бал е подкрепен лично от главнокомандващия. Участвал съм в един от големите балове, който мисля, че не се. Искам да обясна за това така многословен, който вече не се провежда също в Холбург-Пале, в Виена, който пък беше под почетния патронаж на Валери Гергиев, който Валери Гергиев е директорът на Марински театър, изключителен диригент, който беше забранен по времето на руската културна инвазия, да кажем, или културна забрана, не знае дали точно се изразявам. А, и като такъв, като а, почитател на руската култура, като човек, който е религиозен, аз отидох за да, за да... Аз политически не разбирам, не мога да си обясна, как трима свещеника са изгонени. Някой е решил, изгонил ги, е вероятно е имало кружка опашка. Аз отидох за да покажа съпричастие към духовността. Към това, че аз харесвам руската култура, това, че когато слушам руски песнопения. Ама или славянски и славянската Руската песнопения... култура е съвсем друго от агентурата. В Смисъл от това, че ам, Ама Аз две не знам, аз за това неща. казах, аз нямам представа кои са тези хора. Виж, разбира се, е погрешно, понеже аз също харесвам руската култура да? и аз си пускам. Ама руски... аз не съм отишъл Пус... да защита хората, които са изгонени. Аз не съм отишъл да защитавам никого. Разбира се, погрешно, затова въобще го... Аз отидох, за да... Като за да съм там. За да съм там. Uh, за моя изненада там беше Волен Сидоров, който ми е приятел. От другата страна господин а, uh, Възраждане сега, как <laughs> Костадинов. <laughs> uh, хора идват, мушат ми микрофони от пик. Ма, ти защо си тук? Ма, какво правиш тук? Какво правя? Ами ако съм минаващ, аз живея на Жълтите павета почти. Е, ако съм преминаваш... Минаваш, Добре, ти затворено. на такива събития не отиваш ли с конкретна идея, най-малкото за Случа, да... Случая Просто така да си да. С сред приятели. Да.